За да не се спекулира с имена, ще ви кажа кандидатите, върху които сме се спрели и имаме единодушие. Бяха прехвърлени доста имена. За Министерство на транспорта, електронните технологии и съобщението Александър Манолев, досега замминистър в Министерство на икономиката. Знаете си, видимо, представили сме го. За министър на вътрешните работи, сегашния главен секретар Младен Маринов. И за министър на регионалното министерство Петя Аврамова, която сега е в депутат, бив замкмет в Враца, в тази комисия, съответно регионалната комисия в парламента. Благодаря на колегите. Ще имат възможност в следващите дни да коментират. Така се разбрахме, това да бъде като изявление. И съответно пък аз съм поел ангажимент от тук нататък по всички важни теми. Първо да събираме коалиционния съвет и тогава всеки да може не само да каже мнението си, когато излезе да коментира, да знаеме, че предварително по всяка една тема сме чули своите аргументи, прие се от всички, така че се надявам сега и председателите на парламентарните групи на ГЕРБ Цветан Цветанов и Волен Сидеров на Обединени патриоти да осигурят необходимото мнозинство в четвъртък в парламента.